Обирът е извършен в 9 часа и 10 минути тази сутрин. В офиса на банката нахлули двама въоръжени маскирани мъже, които насочили пистолети срещу две банкови служителки и поискали парите. Охранителят, който е бил невъоръжен, не успял да реагира. Мъжете са взели сумата от касата за разплащане с клиенти, след което изчезнали с автомобил. Никой от работещите в близост търговци обаче не е забелязал извършителите. Не сме забелязали така някой да излиза да бяга. Само ми се стори, че полицаите влезнаха в банката и после така малко по-бързо излезнаха да така и някъде надолу така. Ми се стори, че така побягнаха надолу. Да, може би да подгонят някой или не знам, но... Много ми е страх. Страх ви е? Да. Защо? Ами, защото и ние работим с пари. По време на обира в банката имало клиенти. Те, както и служителите, са в шок, но никой не е пострадал. Веднага след подадения на телефон 112 сигнал, полицията е отцепила района, а до късния следобед се извършваше оглед на място. Освен двамата мъже, има и трети човек, който им е помагал при отеглянето от банката, съобщи окръжния прокурор Светлозар Лазаров. Извършват се на интензивни оперативно-издирвателни мероприятия и то по горещи следи. Там на място... Има останали следи. Иззели сме записите от охранителните камери, вътрешни и външни. Имаме евентуални съмнения за извършителите на деянието и някаква ориентация по отношение на така конкретни лица. Работи се и по версията, че извършителите на грабежа са имали вътрешна информация от банката, защото днес в колона се очаквала солидна сума пари в евро. Офисът остана затворен през целия ден, а някои клиенти бяха притеснени за спестяванията си. Страх ме, разбира се. Страх ме, аз имам и вложения в други банки. Страх ме. Всички изходи на Кърджали са блокирани от полицията. Това е втория въоръжен грабеж в града. През 1999 година бе извършен обир на инкасо автомобил, с който бяха пренасени заплатите на служителите на ловно-цинковия комбинат.